продадените карти през новата система за закупуване на дневна и нощна карта за всички линии на обществения транспорт в София до момента са 1636 броя. Регистрацията става през имейл на sofia.mpas.bg. Пътниците могат да избират през две опции да заплатят желаната карта чрез дебитна или кредитна карта. Дневната карта е 4 лева, ако е нощна – 2 лева. Втората опция е чрез мобилния оператор, като се заплаща само цената на картата, а SMS-ът се таксува по тарифния план на всеки абонат. Повечето от пътниците към настоящия момент предпочитат да използват втората опция. Защитният QR-код, който се получава на телефона, е картата за пътуване. Тя се валидира на входовете на метрото и се проверяват контрольорите в наземния транспорт. Системата все още е в тестови период.